Claro. Esse que te dá por unhas boas deste. Ai, Някой не ги е взел. Ела с нас да сподели специално изживяване. Цялата тази площ, която я виждате, както ви казах, беше нападната от Торият. Всеки ден е хубав ден да направиш нещо добро за някой друг, да си усмихнеш или да засадиш дърво. Вярвам, че утре започва от днес, започва от нас и затова всички ние е хубаво да бъдем част от промяната, която искаме да виждаме около себе си. Днес съм тук с моето семейство, защото всички ние като част от обществото трябва да гледаме не само себе си, собственото си развитие, но трябва да развиваме и екипите, в които работим, компаниите, в които работим и цялото общество покрай нас. По този начин се грижим за бъдещите поколения и се надяваме да оставим света по-добър, отколкото е бил при нас. Защо го правим? Правим го, защото това е нещо, което ни различава. Аз смятам, че всяка компания, всеки успешен бизнес трябва и да дава нещо обратно. И тези неща, които правим всеки ден от рециклирането на боклука до днешната акция, всъщност е това, което ни прави повече от колеги и ни обединява. Не съм си давал сметка до сега колко трудно може да е да засадиш едно дърво. И с оглед на горските пожари, които се случват всяко лято по Европа, незаконното изсичане на дървета, България, мисля, че днешната инициатива създава едно чувство за отговорност не към хората днес, а към хората бъдеще, защото едно дърво, за да порасне, му трябва едно-две поколения. За нас в Амдарис е много важно ентусиазма и енергията, които имаме в ежедневието и в работата си, да ги прилагаме и насочваме към други дейности и активности, които биха имали добро отражение на околната среда, средата около нас, и затова днес сме в парк Витоша да съдим дръвчета.